Скъпи съграждани и гости, днес е празник, на който да отворим сърцата и душите си за радост и усмивки, да се веселим от сърце. Основател на алтернатива на гражданите, господин Николай Кушев. Позволявам си да поздравя всички вас, които се явихте на урните на този изборен ден, тук преди седмица, две и така нататък. И да благодаря за това, че си дадахте своя глас. Да благодаря особено на тези, които избрахте за ваш кмет Тодор Малаков, човека, когото и ние от алтернативата на гражданите подкрепихме. Подкрепихме го, защото той се яви като независим, защото той ни повярва. И в тази връзка ние от алтернативата на гражданите, тук с господин Запрянов, господин Иванов, като общински съветници, искаме да ви гарантираме, че алтернативата на гражданите, както в село Енина, сигурности в течение, какво сме направили там, така ще работим добре и с вашия нов избран кмет, Тодор Малаков. Казва, че когато сърцето и разума спорят, сърцето рядко печели. Иначе ли доказахме, че няма нужда от спор, защото получих вашата подкрепа и вашата обич. Гласувахте с радост и отговорност за града ни и показахте, че искате промяна. Доверихте ми се, за което ви благодаря от сърце.